Предпазните маски стават задължителни и на открито от четвъртък. Това обяви здравният министър професор Костадин Ангелов на брифинг след заседание с експертните съвети. Мярката ще бъде в сила до края на месец ноември. Разнопосочни са мненията на кюстендилци относно тази мярка. Вижте какво ни казаха. За или против задължителното носене на маски от утре на открито? За. Защо? Защото е жестока болестта. Ами не знам както решат така. Против. Защо? Еми няма как да се зарази човек отвън. Навън, като няма контакт близък с други хора, няма как да се зарази. Поне според мен. Задължително. Защото трябва да се предпазваме. Ами хубаво е да се носи маска там, където има много хора, но там, където хората си почиват по градинки, по планината, няма нужда да се носи. Това е мое виждане, разбира се. Но на закрито съм съгласна, че трябва да се носят маски. И моето мнение на закрито задължително маски, на открито там, където има повече хора, пак трябва да се ограничиме малко, за да се махне тая гадост от нас. И аз мисля, че трябва да се носят маските. Колкото и да е предпазва, ето ние сега как сме, може да кихнете срещу мене и да ме заразите. И затова мислим, че е добре да ги носиме. И аз лично съм против. Ами за хора, които носят очила, е доста трудно, особено сега като застудява и не е много окей. Ами аз не намирам много смисъл, след като работят нощните заведения, там буквално са един през друг хората и не знам как навън, като сме толкова нали, на разстояние, ще помогне. Значи не съм против, това е най-малката мярка, която може да се предприеме, пък всеки човек си преценява. Против. Не може да се задушаваме по цял ден с тези маски. Айде за закрити пространства, както и да разминаваме с повече хора, ама за открито, ето вижте са на колко място се разминаваме. За мен е неоправдано. Не знам. Въпрос на избор.